Може ли да ни се представите? Аз се казвам Мария Донева, живея в Стара Загора, пиша стихотворения. Какво ви доведе тук в тази сладкотерия Богидея? Разбрах, че децата от училище Васил Левски са започнали една кампания покрай Коледа. Аз съм сигурна, че те са добри не само по Коледа, и искат да направят нещо хубаво за своите съграждани. А когато някой прави нещо хубаво, това е много привлекателно. И на човек му се иска и той да участва, и той да помогне, и той да бъде добър. И затова дойдох. Прекрасно. А какво ще пожелаете на всички тези малки сръчковци добротворци, на техните родители, а и на всички останали старозагорци пред Коледа и Нова година? Аз им пожелавам да бъдат здрави и да правят добри неща, без въобще да се замислят, просто защото това е правилно, защото така някой ден, ако имат нужда от помощ, със сигурност ще я получат, дори без да се я потърсили. Пък и да потърсиш помощ, и това не е лошо. Въобще, нека да живеем заедно и да бъдем добри едни към други. Благодаря ви! Желая ви весели празници!